Тадам! Ето е и пратката, която очаквах от сила от 6 броя книги, от 2 дена я чакам и пристигна. Това е подарък от Милото от рождения ден. 50 евро стана ваучера. Първо беше 40 евро, но имахме малко проблем с самия ваучер. Една ситуация, която разрешихме и в наша полза. Стана така, че 50 евро е самият ваучер вместо 40 компенсация. Ето ги самите книжки, едната вече е започната, от която я чаках много отдавна да я получа, да се закупя. Обещанието на един молив. Тя става въпрос за една книжка, която един човек, който пътува по света и пита едно дете в Индия какво най-много иска, най-много има нужда, от какво най-много има нужда, и то казва един молив, и така той открива училища по света за деца в нужда. И до тук с разказите. Следващата книжка, която предстои да извадя, се казва "Манифестирай без розови очила" на Антония Сарафова, българска авторка. Не съм разглеждала нейни неща до сега, но тепърва предстои. Надявам се да е нещо много интересно четиво за манифестирането и психологията като цяло. Следващата книжка е с твърди корици и се казва "Думи, които лекуват", на испански автор Алекс Ровира. Изглежда забавна и готина корица шаренка. Ето така изглежда отзад. Имаме още 3 книжки, които да ви покажа. Тук имаме такива за пукане. И самия списък с книжки, които съм си поръчала. За пръв път правя такова видео и тук е вкъщи, малко е разхвърлен, но гледам да хвана само най-същественото. Една дебела книжка, доста дебела, но пък за финансова грамотност, казва се "Умни пари", втора част, допълнено издание на Стойне Василев. Надявам се да ми е много интересно, да подобря финансовата си грамотност. Дебеличка, хубава книжка и така ще очаквам да започна с нетърпение. За сега съм започнала "Обещанието на един молив", първата книжка, която ви показах. Продължавам с опаковката тук да я разместим, за да ви покажа останалите 2 книжки. Следващата книжка е "Вселената пази гърба ти", отново нещо като манифестиране, позитивна психология, такива неща, да вярваш повече, да сложиш вярата преди страха, да заместиш страха с вяра и такива неща. Интересни са ми такива книги. Така изглежда отзад. И малко да подредим тук. Така. И последната книжка е на Андрю Матис. Чела съм и други негови книжки, които са илюстрирани и са как още за живота като цяло, но тази е "Изправи се, животът продължава", се казва. Много забавни илюстрации, случки, ситуации, които са поучителни. Така изглежда отзад. Ето го и автора. И това е днешната пратка за рождения ден. Много съм доволна от предния месец, където ми беше рождения ден. А сега мога да ви покажа и останалите, които дойдоха, които си избрах от физическата книжарница на Сила, от ваучера на брат ми. Тук са подаръци. Много подаръци, явно съм заслужила. И така. "Не човекът" на Юли Тонкин. Негови книги до сега не съм чела, затова реших да си взема и 2 книги негови. Юли Тонкин. "Щастие". "Курс по чудеса". Мисля, че това е свързано с обученията на Луис Хей, с нейните курсове. Ето я отзад. Още една готина книжка, която вече приключих. "Обичай себе си така, сякаш животът ти зависи от това". Отзад също, тук има 4 практики, които да изпълняваш.
и историята на самия автор. А тук отзад на книжката, на края на книжката е имейла на автора и аз се свързах с него, написах отзивите за книгата, която вече прочетох, не се завърших. Още малко книжки. Последните, които да ви представя. Тази също вече е прочетена от предишната пратка. 32 абсолютни закон на парите и успеха на Брайан Трейси. Той също е много известен автор. И последната, която се взех предния месец, е ето тази книжка Поезия, която почти също съм приключила, докато смисълът си на Женя Кънева. Баща я е починал и тя пише предимно за него и за любовта си към него. И това са две пратки по 6 книги и съм много доволна.